60 години са достойна възраст за осмислене. Така ректорът на Минно-геоложкия университет професор доктор Любен Тотев започна обръщането към студентите, преподавателите, колегите и приятелите, които са част от Минно-геоложката алма матер на България. Университетът е единствената държавна институция, която в продължение на 6 десетилетия е осигурила научното обслужване и подготовка на високо квалифицирани специалисти за нуждите на минерално-суровинния отрасъл. Обучила е над 21 000 студенти с висше образование, български и чуждестранни граждани от близо 40 държави. И днес Минно-геоложкият университет продължава да бъде средище на младите хора, които получават качествено европейско образование, ориентирано към нуждите на родната икономика. Именно адресирано към тях и в неформална среда, на 29 май започнаха честванията на празника. В двора на Висшето училище бяха връчени награди на студенти и преподаватели за отличен студент за 2013 година, най-добър преподавател, най-академично активен студент, плакети на председателите на студентските съвети и награждаване на първенците на футболния турнир. За доброто настроение на гостите се погрижиха Михаил Белчев, Крум, Сунай Челъков, Васил Белев, духовния оркестър и мажоретния състав от град Панагюрище, както и изпълнение на студенти от Софийския и Техническия университет. Тази хубава годишнина посрещаме с едно чувство на удовлетвореност от това, което е извършено през тези 60 години. От толкова много кадри, които са създадени, кадри за нашата добивна индустрия, за която знаете, че е гръбнака на икономиката на България и единственото най-работещо нещо и в този момент, когато сме в период на световна криза. Официалното честване на 60-годишния юбилей беше отбелязан на 6 юни в хотел Шератон. На тържеството присъстваха депутати, представители на държавната администрация, от съвета на настоятелите на университета, както и много чуждестранни гости. Всичките бяха посрещнати лично от професор Тотев с чаша шампанско. Водещ беше Драго Драганов, а за доброто настроение се погрижи Нели Рангелова. Празника започна със слово на ректора и поздравления от страна на гостите. И ще използвам възможността още един път да честитя 60 годишнината на всички наши преподаватели, бивши, настоящи, на всички наши студенти, наши възпитаници от годините откакто съществува университета, и да пожелая на всички много здраве, много успехи. По повод на нашата 60 годишнина Минно-геоложкия университет издаде една юбилейна книга Минно-геоложката алма матер на България. Традицията е нещо много хубаво нещо, но човек трябва да се съобразява с реалностите на времето и се стремим да бъдем в крак с това, което се изисква в съвременните условия. Ние сме в едни чудесни отношения с най-големите фирми от добивната индустрия и се стремим техните потребности да ги задоволяваме максимално, според това, което в момента се изисква от нас. Смятам, че в университета ни работят едни високообразовани специалисти, ерудирани специалисти с много контакти в чужбина. Естествено, контактите в чужбина ни обогатяват. И това са едни отговорни хора, които възпитават нашите студенти, дават им знания. В своята учебна дейност университетът последователно се ръководи от образователна политика, ориентирана към широко профилно университетско образование за получаване на образователно-квалификационна степен бакалавър и възможност за разширяване и задълбочаване на квалификацията при степен магистър и доктор в областта на геологията, минното инженерство, обогатяването и рециклирането на суровини, енергетиката и машиностроенето, екологията и опазването на околната среда и компютърните технологии в инженерната дейност. Първо искам да се обърна към кандидат-студентите, които съвсем скоро ще дойдат тук при нас. Да им кажа, че това е едно достойно и много добро място за придобиване на образование. Те ще се убедят като дойдат. Традиционно ние обучаваме, последните години разбира се, по 17 базови бакалавърски специалности, по 41 магистърски и в последната степен образователно-научна степен доктор по 21 акредитирани специалности също. Бих казал, че всичките ни специалности са хубави. Естествено, някои са предпочитани повече. Днес Минно-геоложкият университет е авторитетна и умно изградена образователна, научно-изследователска и административна система. Студентите се обучават в бакалавърски, магистърски и докторски програми, успешно конкуриращи тези в страната и европейските държави. Университетът изгражда и поддържа учебна и лабораторна база, отговаряща на съвременните изисквания на водещи европейски и световни университети.
Кандидат-студентските документи могат да бъдат подавани по електронен път от 21 юни. Ние работиме много добре с много университети от Европа, от Русия. Тук бяха на нашето тържество вчера от Московския държавен минен университет, Санкт-Петербургския университет, от Румъния, от Петрушани, от Тургожио, от Фрайберска минна академия, от Минен университет, Льовен, Сърбия, от Белградския университет. Много гости имахме от чужбина. Традиционно ние разширяваме връзките си. Тази сутрин имах среща с колеги от чужбина и планирахме до края на годината и до година какво ще правим заедно. Миналата година по инициатива на 5 университета, включително Минно-геоложкия, Санкт-Петербургския държавен минен университет, университета Льовен, Фрайберска минна академия, по наша инициатива се подписа един меморандум в Фрайберг между 58 университета от 35 държави, университети, които подготвят кадри за добивната индустрия на съответните страни. Завършилите нашия университет, около 70%, а може би и малко повече, намират реализация в нашите големи фирми, които са в добивната индустрия. Реализацията им е сигурна, така че това е много важно за тях да знаят. Търсят се специалисти и инженери. Не омаловажавам другите специалности, но инженерните кадри са кът в това време, така че добре дошли при нас. 60 години са достойна възраст за осмисляне на миналото и традициите, но и на бъдещите предизвикателства. Така завършва уводното обращение на професор доктор Любен Тотев в юбилейното издание на Минно-геоложката Алма Матер на България. Оценка на достойно извървяния път и пожелания за бъдещи върхове, към които се присъединява и екипът на кариера.